Здравейте, приятели! Време е за тази седмичният комплекс. Този път съм си го харесал, тъй като той е бил като квалификация за регионални състезания по кросфит. Изпълнява се в 3 рунда и включва упражненията клек с щанга над глава, и скачане на въже с 2 превъртания на въжето от вас. По-конкретно 10 клека с щангата над главата и 50 превъртания на въженцето. Виждате, вече съм загрял, т.е. личи си по пота по челото ми, вече съм загрял, изтренирал съм го, дойде време и за тежкият комплекс. Тъй като не съм професионален атлет, няма да изпълнявам комплекса точно както е даден в квалификационния си вариант, тъй като там тежестта на щангата е около 61-2 кг, 135 паунда. Аз ще използвам 40 кг, защото клековете с щанга над глава са много за мен упражнения и ще ги изпълнявам едва за първи път. Време да пристъпим към комплекса. Забравих да спомена, че тези 3 рунда са за максимално кратко време, така че целта е да са понапълнете. Let's twist again, like we did last year. Twist again, twist, the time is here. Когато седи 4 минути, 1 секунда.